Здравейте! Аз съм Радина от младежката мрежа на Slow Food в България. Днес сме излязли. Здравейте! Аз съм Радина от младежката мрежа на Slow Food в България. Днес се разхождаме из София и търсим отговори на въпроса: познавате ли този корен? Здрасти! Извинявай, може да ти задам един въпрос. Познаваш ли този корен? Не. Някаква гяпа е май, някаква хладно. Не. Това е ряпа. Не е ряпа. А ти познаваш ли ги? Ела и разбери на 14 декември.